Здравейте всички, които гледат това видео, аз съм Ники ВГ Слабър и това е втори епизод по Potato Survival. Тук не съм снимал отдавна. Сега ще покажа новостите. В тази дупка тук ще си заловя прасета. Само да... Добре. Тук съм си засадил пшеница. Направил съм една фермичка за моркови, защото ми падна един морков от едно зомби. Аз си го засадих и... като цяло боя съм се развил. Нали, ще ви покажа тук фермичката ми. Предполагам, че вие я знаете. Сега ще се обера. И мисля, че тук във водата падна. Не. Окей. Сега само да видя някаква храна дали имам. Нямаме кол. Ще печем с такова. Имам хляб, който ще изям. И ще си легна да спа. Пак съм спрямо. Така. Пържолите. Тук да си го оставя само това. Това. Набрах малко дърво. Тук цветята. Тук това. И ще се върна след секунда. И да, хора, пак сме тук. Този клип го снимам след 2-3 часа. Само тук си обирам санда. И втората лопата ми свърши. Жалост. Само го направя така това. Да. И тук си взимам санд, както... И ето, всъщност това от тук не си взимам санд, ами... Мисля... тук да направя, примерно, някакво пристанище, примерно, тук да направя разни мостове във водата, къщи и такива. Ще видя това в някой друг епизод. И сега в момента не знам какво да правя. За начало ще се направя на Peaceful, защото нямам много храна и ми се измъкна кабела за интернета, окей. Нямам много храна, тук само още две пържоли съм си изпекли, ще сложа две пръчки. Колко да го пека това? Те сигурно две пръчки няма да стигнат, не ще стигнат. Добре, стигнаха. Да. Така че, не знам, може да копая или да знам. И тук съм си направил мината. Обаче първо искам да взема малко това дърво. Да. И да направя чаркол, за да може да си направя торчове. И чакам тия морковите остокот и мисля като си събера примерно половин стак моркови и там нали храна, тогава се направя на нормал или на там какво ще се правя. Защото така няма смисъл, може да умра, да си загубя всякакви прости. Не че аз имам някакви много ценните айтеми, да ама са. Окей, сега искам да видя така. Чаркол. Сега така. Още поне 4 ще имам. Да, ще се върна, като съм се приготвил за копане. И да, до после.
Да, хора, приготвихме се за миньорстване, така да го кажа. С 35 торча и нека да слезем долу. Да, не си взех лопата. Тук надясно. Дясно. Да, но намеря нещо, защото иначе... Кой левел съм само да видя? Левел 41. Да не открия диаманти, макар че аз нямам айрон кирка да ги изкопая. И да знам. Само искам да видя нещо. Такова. На тази поредица клип може да има, не знам, през ден. Не знам, от тук на вечер се наспа. Ох. Така. Ще да гледам, бе. Ти верно ли? Забрах какво ще да гледам. Добре, като дойде. Сега ще се връщаме надолу. Тъкш, удряме си главата като пияни. Така. Почти сме долу. И... там. И тук може да спидна клипа, докато започва, в смисъл, докато копая. И да после.
Да, хора, върнахме се. Изкопахме доста голямо количество каблстон. Имаме 6 стака и 37, 6 стака и 10 каблстон и 37 айрон. За жалост не намерихме нито диаманти, нито кол. Големи сме лъкари. Но за жалост трябва да си направим чаркол. Но това е извън клипа. Само ще го оставя това с такова. Тук ще оставя каблстона. И мисля да привършвам клипа. Мисля, че стана доста готин. Поне за мен. В другия клип може да започна да правя пристанището. Не пристанище ми, не знам как да го нарека. Може, ако не е пристанището, някоя къщичка да билдна. И това не може да е всичкият шугаркейн. Защото изчупих 1, 2, 3, 4, 5, а то ми даде 4. Както и да е. Седно. С това ще си направя кирка, меч. Точно се така ще го направя. Добре. Така. Още трябва тук оставяме. И да, хора, това ще бъде този клип. Да ви хареса. Абонирайте се за още, лайквайте, коментирайте, пишете какво искате да правя в другия епизод. Да. Само нося да морков. И да, чао.